зрители, ето че Gplay TV отново започва. Както знаете, сряда е. Днес ще си говорим за гейминг. Аз съм Александър Ананиев, Зинк. А тук до мен е, разбира се, Нил, която се казва Валерия Василева. Да. Да. И през тази седмица се случиха, изминала доста интересни неща. И през това предаване ще си говорим много за гейминг. Аз съм супер хайпнат, защото в CS нещата, тъкмо си мислих, че почти нищо не няма да се случи през тази седмица. И днес на БЕ ще бъде скандално, но... Преди това имаме да направим обзор. То ще бъде скандално, защото ще представим, уважаеми зрители, най-новия член на Outlaws. GG или разбойниците, както много ми харесва. Освен това, ще се случат още много интересни неща. Ще правим ревю на Cerberus, периферията от Asus. Ще се нацепим на най-новите Zoe EC 1 и 2 в бял цвят, като истинските прота, като Нико Ковач от Face. Освен ще това... Ще имаме и ще си говорим за гейминг, който ще бъде тази седмица в Сърбия. А нямам търпение да ходя в Пловдив. Нямам търпение. Да, ще бъде скандално. И ще е нещо, което никой не сте вижда. Абсолютно. Много се нацепвам. Преди това обаче, уважаеми зрители, трябва да ви разкажем за новините от изминалата седмица и най-интересното от света на гейминга, пречупено през призмата, разбира се, на нашата редакторска... Нашия редакторски екип. Опитвам се да бъда сериозен по принцип, защото това явно е някакъв тренд. Или да съм приятно сладникъв, но не се получава. Ти не мога да бъдеш приятно сладникъв. Защо? Виж колко... Защото не си нито приятен човек, нито си сладникъв човек. Вау. Окей, okay, уважаеми зрители, започваме с първата новина, която мен лично много ме радва и съм изключително щастлив от нея, а именно, че излезе in-engine трейлер на Total War Warhammer. Не едно, а две. След обявяването на играта, края на март месец, от сега пуснаха първият in-engine трейлер на Total War Warhammer 2. В него можете да видите Lizard Man, едно от четирите раси в битката с High Elves. Все още не е обявена датата на излизане на играта, както и последната четвърта раса, но от сега обявиха, че на E3 ще има playable версия на играта, което мен лично ме нацепва много, но и ме разочарова, защото аз няма да бъда на E3. Очакваме скоро да излезе допълнителна информация за нея. Виж колко приятно сладникав и умерен мога да бъда. Место да кажа, ех, майко! Сцепена работа! Да. Всъщност, аз много искам да пробвам играта. Warhammer е яко. Изглежим... Обаче аз играя Players Unknown и съм влюбен в тази игра. И няма да се правя на такъв, къвто не съм. Сеш се? Питам се, сеш се? Сем се, сешам се. Сеш се? Мислям... Много се нацепих. Ей, има шанс български отбор да има лепенки. Сеш се? Ей, това го мрази праси, извинявам се. Сеш се? Да си лепна така на АВП-нцето разбойниците. А? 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 Но, нека да продължим с следващата новина, която е, че ще има мобилна игра в света на Зелда и нова покемон игра с карти. Nintendo въвежда една от най-основните си франчайзи в мобилните устройства. The Wall Street Journal съобщиха, че компанията ще стартира мобилна игра Legend of Zelda, както и че Pokemon Company много планира ясно ново картово заглавие за мобилните устройства. Е, много ясно. Мъни, мъни, мъни. Това го пеше с друг човек, с друга песен, с друг стил. Източници разказват, че играта на Zelda ще бъде пусната сред лиса на мобилната игра Animal Crossing, която ще означава след втората половина на тази година. За съжаление, все още не се знае какъв ще е геймплея на играта, нито колко ще струва. Но очакваме да бъде горе-долу, като нещо, може и да бъде нещо от типа като Super Mario. Сетих се за цензурираната версия на Money Money. Знаеш ли я коя? Не. Money, money, money. Always funny. И нарич. Да. А от The Pokemon Company, от която Nintendo всъщност притежава 32%, се прави нова картова игра на Pokemon за мобилни устройства. Money, money, money. Очаква се играта да следва популярността на Pokemon Go и вече наличната картова игра. Трябва да отбележим, че тази информация не е потвърдена от The Pokemon Company и очакваме официално потвърждение скоро време. Добре бе, защо никога някой не си признае да каже, ей, много върват картовите игри, много върви Зелда, затова Nintendo, дай да го направим за мобилни телефончета, защото не всеки може да си купи скапания Swift. Сес? Сес? Е, да. Ех, майко. Безплатни идеи. Zinc.com. Е, представиш да има сайт Zinc.com.
Значи някой от сега го регне. И отдолу. Защото ще провери, ще си направи. И отдолу да пише изключителен представител на планета Pioneer и Grand Productions за България. Не, за Балканите. Добре, защо планета Pioneer? Е, що не? Добре. Защо не? Продължаваме напред, защото над 200 000 потребителя на Windows бяха заключени от вирус. Мисля, че това го чухме дори по BTV новините. Во накрай, ransomware е името на най-новият вирус, който плъзна в интернет. В момента милиони потребители по целия свят се заразяват с него, а бройката на заразените машини се увеличава с голяма скорост. Затова се дига и кое е биткоинчето, но това ще ви говоря после. Во накрай, заключва всички файлове в компютъра ви и иска да платите $300, за да получите ключ за възстановяването им. Това е първият вирус от типа ransomware, който се разпространява сам и това го прави уникален и страшен и опасен. Експлойтът в Windows, който вирусът използва, за да зарази компютрите още от ерата на Windows XP. Щях да кажа Габен спиш, обаче не е Габен виновен този път, а е виновен Бил Гейтс или там пичовете, където ГНЛ им дава по една турба пари за този Windows и той продължава да стъква жестоко. Моля? Всъщност NSA. NSA, да, окей. Така. И Американската служба за защита NSA, която, да, пак, е знаела за него, но не е споделила на Microsoft, предполагаемо, за да могат да ползват за собствени цели. Причината да ви разказваме това е, защото последният апдейт на Windows 10, 8, 7 Vista, та дори за XP, фиксва този експлойт и няма шанс да изгубите ценни файлове. Така че пуснете си Windows апдейта, това не съм вярвал, че го кажа някога, и апдейтнете всичко. Дори ако искате, го изключете отново после. Да, и също може би следете скоро време новите апдейти, които ще излизат, тъй като всъщност този вирус в момента, WannaCry... Значи аз накрани тук, що една банда хора, където взимат една турба пари, без да има причина. Да, този път те просто не са знаели. Но всъщност... Не, те очаква... си свърши работа, имало апдейта, но не. Некой, да, не, некой е решил да бъде трикач. Очаква да има нови вируси, които са на основание на WannaCry, които да бъдат подобни, тъй като всъщност оригиналният вирус се успяха да го спрат. Но тук да ви влизам в подробност, да ви обяснявам всъщност как са успели да го спрат по една много тънка вратичка в самия вирус. Е. Няма смисъл. Така, нека да продължим нататък. Следващата новина е, че има Half-Life 2 VR мод. Half-Life. Добре. Мод, който е в Steam Greenlight. Една от най-добрите игри някога създавани, Half-Life 2, остана в историята като играта с най-желано продължение, което най-вероятно никога няма да получим. Но поне за щастие, скоро може да преиграем играта в VR. След няколко години разработка, модът за Half-Life 2 VR вече е в Steam Greenlight. Той ще включва в себе си апдейтнати графики и модели, ново VR меню, както и support за HTC Vive и Oculus. За сега не знаем кога ще излезне VR. Как? Oculus. Oculus. Okay. Can you bring me a cup of tea? Okay. Your bloody wine car. Okay, I'll give you one. Okay. Откъде идва думата Oculus? Праше черпи, ако познаеш. Всъщност не знам. Еми начин, гъга. Бях го прочел, някото го бях забравила. Съжалявам. Oculus Rift. А, така. Но, да, нека да завършиме. Не знаем кога ще излезне VR, но се очакваме да бъде скоро и знаем, че Стаки няма търпение да го изиграе. Е, да, защото той е много тежък фен на Half-Life. Да. Но! Ако сте фенове на много други неща, време е да събирате пари и да не ги харчите за глупости. Защото май знаем кога е Steam Summer Sale. И ако Players Unknown Battlegrounds влезне в този сейл, аз лично ще си удара един шамар на монитора и това видео, и ще го заснема на видео и ще го кача в YouTube. Аз съм 100% сигурно, че ще бъде намален. Започвайте да отделяте пари, защото Steam Summer Sale най-вероятно ще е от 22 юни до 5 юли. Ето, Лорд Габен излиза от морето. За да щупи цените. Браво, приятелю. Или поне съгласно качен скриншот в Reddit. Твърди се, че този скриншот е от Steamworks Developer групата, но реално датата се различава с по един ден от миналата година. Затова очакваме да няма промени в датите и се надяваме да съберем достатъчно пари до тогава и не намалей Players Unknown Battlegrounds, щото е така ще те взрива. Аз съм почти сигурна, че има поне 50-60% намаление на тази игра. Но, на следващото място. Създателите от Binding... Брутар е виновен, заради него си го взех. Значи Брутар е... Значи той ще ме компенсира.
Да. Шика, ми тук ти си я взел за 30 евра, значи ще ти дам 15 евра за Summer Sale. Easy game, easy life. Точни сметки, добри приятели. Да. Пито в платено. Това време създателите от Binding of Isaac ни тизват за новия си проект. В неотдавашен блог на сайта на Binding of Isaac Rebirth, създателя и съсъздателя на Super Meat Boy, Едмунд Макмилър, спомена за новия си проект. Това е съвместна работа с програмиста на Clojure, Тайлър Глеер. Глео. Мъртле, тук човечето уби големия макар бос. Макмилър да не е казал много за него, вероятно ще бъде точно тази цилиндрична игра, която виждате в момента. Трудно е, казва се, че играта е трудна, странна, лична е, има невероятни контроли, напълно нова и невъведена IP и лесно една от най-големите игри, които някога съм правил от гледна точка на различните нива в нея. На мен лично тази игра ми изглежда супер яка и искам много да пробвам. Не, бе, тя е яка, обаче ти видяли, че той убива човечето и то му пада главата и после главата го уби. Да. Нямат? Да. Okay. Все пък, Григор, ли си Binding of Isaac? Не, само съм гледал, by the way. Трябва да го пробваш. Halo 6! Значи, представете си, това е като припев на Бионси. Halo, Halo 6 пъти няма да бъде показана на E3. Вече знаем, че Halo 6 излиза за Windows 10. Това ще е първата основна игра на Halo, която ще излезе за компютър. Такава не сме виждали от Halo 2 през 2007 година. За нещастие няма да може да я видим скоро. Комюнити менеджера на Halo, Брайан Джарард, по-скоро, потвърди в Reddit, че Halo 6 няма да се появи на E3 следващият месец, което разочарова милионите фенове на играта. Е, случва се. Така, на следващото място се създават доста приятни промени в Hearthstone. Hearthstone ще има апдейт с нови, доста яки неща. Не ще ми дава толкова си новини, да не говоря много. Да не бавиме. Не. Добре. Просто така се случи. И от Blizzard ни казах всъщност какво основните промени, които ще има в играта. На първо място това е промяната, която ще има, че ще може да изпълняваме квестовете в... Квестовете, да, в приятелски мачове. Това означава, че ще може да изпълним почти всяко предизвикателство, докато играем с приятели. Това е доста яко и сигурно ще улесни играта на много хора, като примерно мене, които съкват напълно и нямат достатъчно пари да си купят карти, за да могат да играят. Така Абсолютно. Че мога да се включа с Зинга и да го бия, защото съм поне по-добра от него. Със сигурност на Hearthstone. Да, на следващото място ще има една така наречена нова опция, която е Deck Importing. Това е нова функция, която ще ви позволи да копирате... Deck Importing. Да. Това е функция, която ще ви позволи да копирате своя дек и да го изнесете примерно в Word-овски документ. What? В самия дек има една като много ясно джибариш написан един код, който всъщност Hearthstone ще разпознава и ще може да копирате тези декове, да копирате чуждите декове и направо автоматично да ви се създава този дек, който това е чужди. Това е много яко. Това е супер яко. Смисъл, примерно мога да вземеш на Иван дека. Аз не играя Hearthstone, не ме обижи. А ако нямате картите в този дек, самата фактически дек хелпора, който има в Hearthstone, ще ви предлага заместими карти. Аз я харесвам играта, но не я игра. Да. Да не ме разберете грешно. Като се очаква... Електронния белот, гледай, изпада ми косата от него. Игра го там 2-3 пъти. Значи, не обвинявай играта за твоите проблеми с хазарта. А, добре. Да. И нови апдейт се очаква да се появи след няколко седмици. Е, пак ли то, нали наскоро имаше апдейт, бе, човек? Те постоянно апдейтват. Мисля, Blizzard постоянно апдейтват игрите. Добре, последната новина обаче, уважаеми зрители, преди да се гмурнем в света на Counter-Strike Global Offensive, където наистина ни очакват супер добри неща, където най-накрая ще обърнем още малко внимание на българския Counter-Strike, защото, нали, честно казано, физически просто не мога да следа колкото и малко да са българските отбори, защото те играят буквално по 3-4 лиги и там гъга. Но, Netflix and chill. Netflix ще правят сериала по The Witcher. Да. Мъжко, The Witcher е яка игра. Netflix ще направят сериал, основан на The Witcher сага по книгата на Анджей Спаковски, които са от основата на RPG играта на CD Projekt Red. Писателят казва: развълнуван съм, че Netflix ще правят адаптация по моите книги, оставяйки верни на източника и темите, които разработвам повече от 30 години. Развълнуван съм от общите ни условия,
т.е. усилия, може би е развълнуван и от условията. 100%! Да, както и от сформираният екип, който ще вдъхне живот на героите. Съгласно изпълнителните продуценти, историите в сериала ще следват едно необикновено семейство, което се обединява, за да се бори за истината в един опасен свят. Ох, майко. Според тях героите са оригинални, смешни и постоянно изненадващи. Обаче, нека да не забравяме. Идва юни месец и ще има и всички други сериали ще се обезмислят. Спокойно, това е без пасивно, ще излезе следващата година. Освен Фей Такси, ама това е друга тема. Кое? Няма значение. Но да. Only few of us will understand me. Нещо от Pornhub значи. Но. What is Pornhub? What is this thing? What is this thing? What is you? Окей. Така, продължаваме нататък, като ще останам, като аз ви напускам, аз ще ви напусна. Не, няма да ни напускаш, просто ще излезеш от студиото. Да, ще излезна от студиото и ще ви оставя с Зинк заедно с неговите гости от Outlaws. Абсолютно. И новия член, да. Който ще видите. Ще разберем кой е най-новият член в Outlaws. Дали да. Не пък не е следващия шеф в България? Не, аре, не ми отива да съм Бареков. Не е нова новина. Просто имат наистина нов човек в организацията, който всъщност има доста отговорна дейност. Да убива хора. В играта. Фезваш не зачеш добре. Да. Така, след това ще ви оставим... Неговата ръка има пет пръста и те си казват Rocking серия. Да. Да. Виж колко... Как мога да рисувам с думи? Надяваме се да останете с нашата програма, където ще видите Gaming Week, който ни очаква в Пловдив. Ще разберете малко повече от Слави за турнира, който ще бъде... О, да. Да, ще имаме също да. Както и Overwatch. Не забравяйте. И ще имаме тук супер яките ревюта на Зои и Cerberus. Абсолютно. Ти знаеш, че сега като се заговорихме, знаеш, че е излезнал еротичен филм по Overwatch, което е някакъв пълен абсурд, разбираш? То еротичните филми по Overwatch ги има от много дълго време и са много популярни. I'm so outdated right now. Yes. You're outdated. Окей, Gplay TV продължава.